Yes, sir, we promised you a great man. Слышу, что вы ваши силы в душе, если кто-то на Федерацията. И шампион латвийской категории на Бугарской атаке Федерация Мишо Танака. Но това е партньорът на Вало Кучет Оскар. Той налага Данака сметане на стол. Но това не е честно. Това не е честно. Оскар, това не може да бъде дисквалифициран, защото матч още не е започнал. Официално сега да е с титулата. Няколко дара сметане на стол в гърба. Сега да е с титулата. Сега не го дисквалифицира, защото матчът официално не е започнал. Сега вече го хвърля на ринга и матчът започва. Вала кучето, ваша Данака, имаме опитът уж, но съдята, едно, две, но Данака успява да се повдигне, дами и господа, не знам как, но намери си да се повдигне, знаем, че Данака е много издържив, сега Вала кучето, и пак какъв падаш лист, добре изпълнявам с Вала кучето, и въртящото кучешко колело, видяхме се хвата на въртящото кучешко колело, сега и умръци. Заблен удар. Добре изпълнен заблен удар от Вало кучето. Сега имаме опит за туш, двата крака са приковани. Ами е лист долу, едно, две, Данака се повдига. Сега кучето. Това може би още бъде обратна средата, но Данака го блокира и събаря кучето долу. Може би Бойош Лиметова би дошъл да помогне на Данака. Но, както знаем, той се контузи в мача с лидер, да, за си се на двойки. Сега е муци, колко станаха вече? Пече мука и сега може би ще бъде супер кучешки лук и... Акеотникаре! Какво беше това е? Едно, две, три! Победител и все още шампион на федерацията! Мишо Данака! Не да смога се толкова много да е сметалния стол и толкова емоцията готовка за супер кутишки емоцият Данака направи страхотно RKO от никъде. Но какво е това? Това е Оскар партньора на Вало кучето, но я партньорът това пара Данака си емоци, но Данака го блъска на земята и не му пука. Защото това е шампион на федерацията. Сега си, ооо, какъв удар сметалния стол, дами господа. Оскар режи предвид, Данака показва да подбукат на камерата. Но какво? Това е шампион! Какво става тук? Това е Оскар, той го дърпа за краката и гледа го спъне на пане долу. Но! Данака, който се качи да се покаже тук на целия град, на третия етаж. Този той, но Оскар се кача горе! Оскар се кача, той блъска Данака! Удар под пояса! О не! О не! Блъсна Данака от третия етаж, дами господа! 10 метра височина! Третия етаж! Оскар блъсна Данака, който падна долу и се преби. Не стига, че толкова много пъти го атакуваха, а сега го блъсна долу и Данака се преби брутално. Сега кучето и Оскар заминават някъде. Не знам къде. Оскар дърпа преградата за вратата. Явно излизат някъде навън. Кучето излиза навън, дами господа. И Оскар ще мине с него. Сега прекъсваме за малко за реклами. Ще се видим след малко отново. Преди бъдени мигове, когато имаше мача по първата ядъката между Данака и кучето, докато Данака правеше своето изглеждане. Виждате бруталната атака на Оскар с сметания стол, три удара с сметания стол, след което метна стола върху Данака. На това отгоре не му стигаше, взе и титулата на федерацията на Данака и го удари в лицето с нея. След това вече към края на мача кучето направи 5 удара с умрут си, след като Данака бе пребит. Сега се приготвяше за супер кучешки умрут, но Данака направи аркия от никъде и го следята пребира. Едно, две, три. Докато Данака се радваше за своята победа и се качил на прозореца на третия етаж, изведнъж Оскар направи удар под пояса и го блъсна долу. Данака падна от 10 метра височина. Повръщам се от Оскар и кучето, но трябва да признаят, че това беше брилянтна стратегия от тях, дами господа. Но какво е това? Това е дебилен мексиканец Христо Цимба, той носи Данака, който падна от третия етаж, 10 метра височина, явно няма друг такъв добър човек, като Христо Цимба, който да помогне на човек беда.
Но, е го носи, бъдам на него. Но какво става тук? Това е бившия партньор на Дебелия Мексиканец Христо Цимба, Мексиканец Оскар и новия му партньор на Оскар Владо Кучето. Ти напада двамата, сега имаше удар с четвъртата по двойки от Владо Кучето. Отборници шампиони нападнаха Дебелия Мексиканец Христо Цимба и отново Данака. Сега още един удар с титлата, Данака се удавлява Оскар и още един удар с титлата от Владо Кучето в главата, точно в тило отзад. Сега се бориха на ринга. Но не, това не ми хареса. Вала кучето взимам. Метане с толкова слава пограда. Може би ще последва отново проклетото столиране. Сега отново ще един удар си дата имаше. Сега... Ооо, какъв удар е с металния стол. Ооо, отново удар с металния стол, дами господа. Ооо, още един. Ооо, Вала кучето разби Данака. Вала кучето буквално разби Данака. Каква... О, още един удар. Владо кучето разби Данака. Сега Владо кучето прави, ще продължава Данака с неговото You can't see me. Не може да ме видиш. И това е удар с кокалчетата. Ми боже, Данака даже още не помръдна от този удар с кокалчетата. Какво става тук? Владо кучето се радва и показва титлата си на Данака. Сега какво ще правят? Отборните шампиони, тига шампионът на федерацията. Какво ще последва сега? О, не, не, това, което си мисля само. Не! Он мексикански лицетрушач! О, какъв мексикански лицетрушач от Оскар за Данака! Данака я спирам, но сега кучето! Кучето кара Оскар да вдигне Данака отново! Данака е беззащитен! О, не! Може ли? О, брата на съдбата за Данака! Данака беше разбит след всички тези неща от... Какво? Сега ще чекнем, това не може да бъде истина! Не е това, което си мисля! Това е голова член метела, той да скупа лечето си! Но не беше контузен, нямаше да взима месеци! Той сега се дава гетто с това куче той и Оскар! Явно всичко това е било стратегия още от Лейдърза! Всичко е било оговорка, дами господа! Всичко е било оговорка! За контузията му, нищо не е било истина от това! И рефера ме информира, че Борош ли метала къщира неговия Money in the Bank договор в ковачето, който му дава право да се бие когато си иска, за която титула си иска. Така че това е официален матч за титулата на федерацията. И сега имаме опит за туш. Опит за туш от Борош ли метала. Това е съдята. Едно, две и Данака се повдига. Това е невероятно. Данака се повдига. Данака успява да се повдигне. След това пребване падането от третия етаж, но това са отново кучето и Оскар. Те отново нападат и го вдигат. Какво ще е това? Какво ще става? Металско копие! Металско копие! Какво металско копие? Но ще е метал, ако кара пак да го вдигна, дами господа. Това не му стига. Защото явно мисля, че Данака отново може да оцелее. Още едно металско копие! Две металски копия, дами господа. Но сега! Те вдигат, те хващат Данака и го местят. Какво ще бъде това? Шлем е Данако отложи! Шлемското трамбуйване! Шлемското трамбуйване! Данака остана без въздух! Но шлем метал това не му стига! О, шлем метал вдига Данака! Какво ще прави? О, не, не е това! Перегри, дами господа! Трите му финишера! Единия два пъти! Сега, прокуване на рамените! Едно! Две! Победител и нов шампион, тежка категория на българската кетч федерация, Борош ли метала! Борош ли метала шокира света, със излизането си спорта да възправи след като измамих има контузия още на Лейдър Даун. Никой не очакваше да го видим скоро, но той се завърна. След като Данака бе пребит преди мача си, в мача с Владо Кучето падна от третия етаж. Това отново бе пребит, но на това горе е настави два пъти металско копие, настави членско тръмбуване и тези бе. Сега брутална атака след мача за Данака. Данака е наритан, извъркан от тримата. Те искат да преземат нашата федерация. Данака ние е абсолютно брутално пребит от отбора на тримата шампиони. Това беше всичко от нашето предаване. Чао!